Иване, Пепи, очаквана и заслужена победа. Как се чувства днес? Ами, чувстваме се прекрасно, как? Ми, добре се чувстваме. Чакаме все пак да излезнат последните резултати. Всичко се случва, нали знаете? Аз не вярвам някой 100 км да ги е прелетял за час и половина по-бързо от вас, но все пак. Въобще как мина ралито на бързо един филм за вас? Беше, имахте и тежки моменти, но повечето успешни. Всеки ден беше голямо напрежение, всеки ден беше за себе си. Много е дълго ралито, много добре организирано, много сериозно, с разнообразни терени. Точно такова, каквото всеки състезател би мечтал да кара. Много тежко беше ралито. Фактът, че сме на финала, първо е победа за нас, защото имахме доста проблеми и то основно с двигателя. И в добавка успяхме, въпреки проблемите с двигателя, да си направим една комфортна преднина пред другите. Ще ви видим ли на старта на следващото рали Балкан Офроуд? Живот и здраве, разбира се. Има една година до тогава. Добре, благодаря ви. Заслужена и очаквана победа. Как се чувствате след финала? Ми, чувстваме се чудесно. Всичко беше наред днеска. Бихме ги първия етап. Надявам се и втория, въпреки че се позагубихме малко и на двата. Но бяхме бързи. Зори? Много сме щастливи, че тая година успяхме да стигнем до финала. След всички проблеми, които имахме миналата, това е просто голям успех за нас. Не просто стигнахте, вие победихте и то с смазваща разлика спрямо конкуренцията. Да, така е и това е много, много хубаво. Ще ви видим ли и до година на старта на Балкан Офроуд рали? Е, разбира се, просто това е може би едно от най-хубавите състезания, пък и най-хубавото в България. В България няма такива... Няма такъв формат. Просто с такава организация, нали, благодарим на организаторите, на директора на състезанието, на рейс директорите, на абсолютно всички, че се постараха да стане толкова всичко толкова добре и толкова хубаво. Състезанието беше перфектно организирано, с много хубави трасета, със сигурност ще дойдем пак до година. Добре, очаквам ви на старта в София през 2016-та. Благодаря. Благодарим. Even that short interview for the Bulgarian televisions. So you double your win from last year. How are you feeling now? I feel good. I'm pretty happy. I'm a little tired now. It was a long week, but it was a nice week. Especially today was a great stage for me. Because with all the sand and the ocean, perfect. Okay, so will we expect you on the next Balkan Offroad Rally in Sofia next year? It's a long time until next year, but I hope I'll be here. Okay, thank you very much.